Сега вървим към тема, свързана с друга община и с други проблеми. И гостите вече са тук. Иван Велков, заместник-председател на Столичния общински съвет от Зелените. Стефан Марков, общински съветник от Реформаторския блок. Добро утро, добре дошли. Добро утро. Честит празник. Честит празник. Ние също сме деца. Всъщност не си празник. Всъщност точно така е. Но някои проблеми не трябва да се решават по-детски, пък се твърди. Okay. Става безотговорно. И сега въпросът е какво се случи вчера, защото вчера имаше избор на заместник на Иванчева и там като че ли някакси се акумулираха нови скандали. Всъщност ние повторихме една ситуация точно преди месец, когато пак бяхме в ситуация да имаме необходимост някой физически да изпълнява функциите на действащ кмет. Тогава Общинският съвет пак беше в ситуация да настоява да бъде поета отговорност от някои заместни кметовете, както е по закон и по правилник. Тогава ние избрахме и настоящия изпълняващ господин Клисуров и се надявахме, така да се каже, поне временно, въпросите, които квартал има да, и район има да решава чисто административно, да получат някакво решение, още повече и той самия, а и архитект Русев, тогавашния замкмет на по-настоящен вече понедостта, бяха дошли с идеята, че те като екип ще се опитат ще да работим, решават да. Тези въпроси. Тогава, мисля, че всички се надявахме, поне известно време, по тази линия да нямаме нови нужда от нови дебати по теми, така които сплитат и административни, и политически, и какви ли не казуси. Да, защото се оказа, че това е горещ картоф. Някой го искат, ама други искат да го хвърлят на някой друг. И сега Румен Русев, който е избора последно на общинските съветници, е сред хората, които пък Иванчева смята, че са от другата страна. Че тези са, които искат да я компрометират. Даже вчера е писала заповед от ареста за освобождаването му, доколкото разбрах, което не е приета, защото е в ареста. Въпросът е този избор, който правите, как го аргументирахте? Защото някой твърде, че той и не очаква. Че Кържилов е щял да си продължи, той е бил сред кандидатурите, изведнъж Русев. Ако излеземе от юридическата част на въпроса, в която не съм сигурен ние колко сме компетентни. Ние ще имаме. По неволя станахме. Да. Аз смятам, че този избор беше по-разумният, тъй като ние сме в ситуация да изберем по-малкото зло. Търсим кой е по-подготвения човек, кой е с по-голям административен опит, така че района да започне да функционира. Тук, между другото, стана дума за отговорност и за горещия картоф. Наистина много така и партии, политически лица искат да участват в избори, след което отказват, тъй като това все пак е екипа на госпожа Иванчева и отказа от носене на отговорност е така странен момент. Аз имах възможност вече да го кажа. Който го е страх от мечки, не ходи в гората. Да станеш замкмет, след което да се откажеш, защото си замкмет е доста странно и е добре всъщност, въпреки че вчера се обединихме, между другото, по-голямата част, мисля, че и БСП... Е, точно ние двамата не. Точно ние това, двамата... Точно, различни мнения точно, сте тук. Точно да. Ние двамата не, но голяма част от Общинския съвет, което рядко се случва, имаше хора и от ГЕРБ, и от БСП, и от другите политически сили, които подкрепиха този избор. Хубаво е да кажем защо се стигна до целия този хаос, нали? Наистина да се спомене за политическата отговорност, защото когато въпросната дама спечели, имаше опашки от хора, които искат да се снимат с нея. В момента няма нито един човек, който излиза да я защитава. Ето, говоря Единственият, който иска да я защитава и иска да бъде кмет на нейно място, ми се струва на мен поне така бе изразено пред медиите, е бившия пиар Петър Кърджилов, за който го чувахте само вие. Да. Защо? Поред причини. Най-малката е защото го познавам или защото имаме нещо общо с Зелените. Аз като техен кандидат на предишните избори, а той като настоящ и по-настоящ, доколкото знаме, част от техния национален съвет. Въпросът е следния. За мен гласуването за Петър беше по-скоро символично. Беше повече от ясно след едночасовите опити на всички да разсъждават на глас по темата, включително и с не съвсем коректни квалификации и епитети, които често се случват, когато се говори политически в Общинския съвет, а не по правилата и по процедурите, с които много често би трябвало да се занимаваме. Ми се стори, че поне най-малкото човек трябва да има достоинство и да защитава плурализма на мненията си. Тук ние трябваше да избираме не между какви са персоналните качества и умения на двама кандидати,
а имахме, както много често се оказва, избор, който администрацията на общината, столична община, независимо дали централната или районната, трябва да предостави на общинския съвет за буквалното и верифициране. Много често се забравя ролята на общинския съвет, че ние всъщност би трябвало да взимаме стратегически решения за развитието на града, а не само да удостоверяваме с едно или друго гласуване. И точно за това ми се стори, че дебата и разговора трябваше да бъде проведен по-рано, когато имаше много повече възможности да се намери принципно и устойчиво решение за проблемите и на района, а и начин, по който функционира на районна администрация. И не само. Сега искам да питам това, защото от една страна има го този политически проблем. Има го и проблема с това, че Иванчева е вътре в ареста, че все още казуса не е разплетен до край, че не се знае това, което се случва в общината, как кореспондира с това, което се случи в съда и дали няма да си влияят взаимно тези неща. И на последно, но всъщност първо място, дали с решенията, които взимате, гарантирате на хората в Младост, че общината ще работи и няма да е хаос? Ами всъщност това е идеята. Поне за моето гласуване това беше идеята. Аз подкрепих в случая, аз и двамата не ги познавам. Господин Кръджил вчера го видях за първи път. Господин Русев миналия път, на миналото гласуване го видях. За мен това е идеята на вчерашното гласуване, да се прекрати този хаос в района. Между другото, имаше вчера и присъстващи от районната администрация, които така имаха протестна готовност. Част от другата администрация в района са в отпуски, т.е. в момента района е блокирал. Едни обвиняват Кържилов, че е заплашил, че ако се оплачат от хаосът, ще има последствия. Други обясняват друго. Новоизбрания пък се обясняваше за това, че има строителна фирма, но вече не е в конфликт на интереси и така нататък, защото се е отказал. Има ли сам, и това е последният ми въпрос към вас много кратко, яснота, докато ги слушахте, докато се запознавахте с това, в момента как стои въпроса с преписките, с всичко това, което чака там и хората, които биват ли обслужвани или не? Аз ползват услугите на общината. Аз съм песимист, че нещата ще се решат с магическа пръчка. Това по-скоро беше поредното доказателство как има нужда много сериозно преосмислене и професионализация на администрацията на всичките нива. Тази симбиоза между политическо-административно, особено в районните администрации, мисля, че трябва да бъде сериозно преосмислена. Може би едно от решенията, което са се предлагали преди години районните кметове да се назначават, а не да се избират, би могло да облекчи административно процеса. Други решения пък се зададат районни съвети, които да решават точно тези конфликти с много повече обществено участие и да не се стига до казуси, в които общинския съвет като пожарна команда да действа. Същото е вариант. Може би има вариант да се назначават по двама кметове директно. Един се занимава с политиките, другия с администрацията и да се спрем с всичките тези драми. Но сивотата и посредствеността, която лъха от администрацията в Младост, няма да реши проблема. Това, със съжаление, стана ясно и след вчерашните опити да се политизира процеса. Тази администрация, която протестираше, имала, може би, месеци наред възможност да го направи преди да стигнем до тази задънена улица. Господин Марко, две думи за финал. Аз пак се надявам, има и очаквания към вече избрания да нормализира работата и да прекрати хаоса. Лошото е, че ако и той не успее да го направи, наистина ще изпаднем в правен вакуум. Така че наистина се надявам да започне по-добра работа в района, защото хората не се интересуват от политическото. Ако спрете 5 човека в Младост, тях не ги интересува кой от коя партия е, интриги, политическо говорене и така нататък. Те искат просто да получават услугите си и да живеят нормално, района да се развива. Така е. Затова питам дали има системен проблем, който може да се реши и през вас. Благодаря ви много за това участие.